Бойте се от Бога и му отдайте слава на Йехова Бог. И погледнах и ето агнето стоеше на планината Сион, и с него бяха 144 000, на чието чела бяха написани неговото име и името на баща му Йехова Бог. Бойте се от Бога и му отдайте слава на Йехова Бог. И чух звук от небето, като шум на много води, тътена силна гръмотевица. Звукът, който чух, беше като музика от арфисти, които пеха и свиреха на арфите си. Бойте се от Бога и му отдайте слава на Йехова Бог. И те пеха като че ли нова песен пред престола, пред четирите живи същества и пред старейшините. И никой не можеше да научи тази песен, освен 144 000, които са изкупени от земята. Бойте се от Бога и му отдайте слава на Йехова Бог. Пейте му нова песен, свирете на струните от все сърце с радостни възгласи. Пейте на Йехова нова песен, защото е чудесно нова, което той направи. Неговата десница, неговата свята ръка донесе спасение. На Йехова Бог. Възхвалявайте Ях, пейте нова песен на Йехова, негова възхвала в сбора на лоялните му служители. И пееха нова песен, в която се казваше: достоен си да вземеш свитъка и да разчупиш печатите му, защото беше заклан и с кръвта си купи за Бога хора от всяко племе, език, род и народ.